as big as it gets. Документален сериал от 6 епизода разказва за пристигането на Лионел Меси в Major League Soccer. Поредицата се казва «Меси среща Америка» и проследява живота му от месец юли насам, когато той се присъедини към Интер Майами. Сериалът включва интервюта и коментари с Дейвид Бекъм и самия Меси, а продуцент на филма е Скот Богинс. Имахме страхотно партньорство с MLS и Интер Майами и се радвам, че ни предоставиха възможността да се включим точно в този важен за тях момент, в който организацията се трансформираше, както и футбола в Америка като цяло. Но заснемането на филма не започна през юли. Подготвяме го много преди това. Още в първия епизод ще видите Дейвид Бекъм, който разказва за решението да дойде в MLS през 2007 година с идеята някой ден да стане собственик на франчайз. И този франчайз е Интер Майами. That franchise became Inter Miami. Messi through to Campana. Oh, nobody coming to Campana. And Messi scores another one. Поредицата от 6 части отвежда зрителите зад кулисите на решението на Меси да се премести в американския футбол и как той остави свой отпечатък с уникален гол в последната минута при дебюта си. He was very open. Той беше много отворен към идеята и заснемането на този сериал. За много хора Лионел Меси означава много повече от това, което показва на терена. Да, там той прави чудеса, това е ясно. Но за общността като цяло Меси е много повече. И за нас това беше страхотна възможност да разкажем неговата история. Той знаеше, че ще бъдем там през целия сезон и ни сътрудничеше. Вървяхме бавно по стъпките му и успяхме да уловим наистина безценни моменти. Ще ги видите в тези 6 епизода. Според източник, запознат с преговорите, Меси е искал да отиде в клуб, където евентуално да има дял от собствеността и се очаква договорът му да проправи път към тази цел, след като приключи с футболната си кариера. Филмът вече е достъпен в стриминг платформа, която продуцира и втори сериал за Меси, който ще проследи цялата му кариера. Y lo puedo seguir haciendo acá. Не само филмови продуценти се вдъхновяват от живота и успешната кариера на Меси. Наскоро Цирк дю Солей представи най-новото си шоу, посветено на футболната звезда. Премиерата на спектакъла, озаглавен Меси 10, се състоя в Буенос Айрес. Спектакълът Меси 10 разказва история, основана на живота и магията на Лионел Меси и всичко, което той е постигнал. Посланието на шоуто е, че във всеки от нас се крие по една десетка. Харесва ми фактът, че децата ми са вдъхновени от Меси, че виждат модел за подражание, който да следват. Той е като новия супергерой. Днес аржентинската фланелка на футболиста с номер 10 на гърба е като пелерината на Супермен. Няколко главни герои се появяват по време на шоуто, като различен артист изобразява Меси във всяко действие. Един от тях е аржентинецът Роки Бишоти. Мисля, че шоуто е наистина специално, защото то не показва само живота на Меси, а и колко трудно е да постигнеш целите си. Мечтите могат да се сбъднат. Само ако решите, можете да имате работата, която искате, да отидете на мястото, на което желаете да бъдете. Въпросът е да настроите ума си в тази посока и да не се отказвате. Чувствам се много свързан с тази идея, докато работя тук. В един момент си мислех, че няма да бъда част от Цирк дю Солей през този живот. И въпреки това, след 12 години постоянна работа, успях. Меси също е пример за това. Меси de algún modo ejemplifica también eso, ¿no? А
Аржентинският футболист е помагал за спектакъла, идеята за който се зарежда за пръв път през 2018 година. Меси дори е предложил да се включат и някои специфични детайли, като например за важната роля, която играе семейството му в неговия живот.